ги размаже. И носим новия самолет. Това още е по-странен. Upgrade your race. Както и да е. Така. Купуваме като... това вече е максимум. Супер. Така. Купуваме за пистата. Айде. Ще почваме да ги бием. Аз съм мега силнят. Пускаме си самолетчета и те вече ги трошат. Ето, той е потрошен. И корабът се сега. И да, той вече е паднал. Прибихме ги много лесно. Време е да прибием един такъв голям кораб, един такъв хеликоптер и един малък кораб. Добре. Почваме. Трошим. И сега то ще го трошим. Айде, падай. Добре, те спаднах. Отиваме. Да отиваме да обгритваме нещото. Той. Да видим. Просто... Не. Купуваме. Имаме много малко пари. Купуваме. Пак имаме малко пари. И така, ще приключваме до тук. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се, за да не ме търсите всеки ден. И лайкнете това видео, ако ви е харесало. Ако искате втора част, коментирайте. Чао, чао и до утре. Или до може и сега.